Така, здравей YouTube, аз съм King of Kings и днеска правя един клип, в който ще обясня как да се направите нова снимка като моята и в кой сайт става това. Така, отваряте си Google, пишете Pizap, Pizap. Влизате в Pizap, тук първото. Така. Цъкате на тук, на старт. Така. След това цъкате на Edit. Така. И сега тук трябва да се покажа един екран. Така. One момент. Зареждам. Така, да заради. И така, тук цъкате на компютър. Така. И си избирате някаква снимка. Аз избирам тази. Тук може да си я регулирате както си искате. И ето аз тук съм си я направил и ако искате ето тук блясъци и слагате някакси които искате. Ето. King of Kings, вашето име. И за да напишете име, цъкате на текст и тук пишете пишете например subscribe. Правите си го например какъвто си искате шрифт. И така. Сега цъкате тук и дата на колор, изберете с какъв цвят да е. Е така. И така. И като дати окей. И тук може да се изрязвате така, например, лицата, това ви показва тук как. Може да слагате това в рамка. Примерно някаква рамка тук. Може и да добавяте други снимки към тях. Така, тук не знам за какво е това. И тук може да си добавяте всякакви рисунки и такива неща. И като свършите, цъкате на Save. След като цъкнете на Save, пише пак One момент. И изчаквате. И тук ви се зарежда. Така. И ето, тук нищо не прави. Да, тук махате това и това. Само да ви се записва в компютър. И цъкате Save. И цъкате тук и ви се записва. И сте готови. Не е толкова трудно. Видяхте как става. И ето снимката. Ето. Готино се получи. И това беше от мен. Чао.